Не е като думите да са табу, не е като да гледам нагоре в търсене на Набу. Не е като да съм убияне, не е като все едно вдишал тату. Не е като, не е като. Не е като опасен с критики, горещи обръчи стягат се главата в очи. С огледалото се гледаме очи в очи. Ако в миг мигна, мигът ще се изпари. Ако в миг литна, дали ще достигна Орли? Дъвче едно и също. Ако продължа, дали ще стигна до Скорбут или Нирвана? Обут в епос и драма, от друг свят отваря се черна яма. Колелото се върти, сам Сара, сам сана наклада, за да потуша пожара от 9 кладенци. Вода вадя, думи сподавени, не мога да ги кажа на глас. Чувства разпалени, бензин, бутилка, дай ми само фас. На скала му фаса, аз съм главно действащо лице, но сцената е празна, скалата е просто балкон. Описвам празен реквизит, това е моят арт декор или арт декор. Кой, защо, какво е, без значение. Погледнеш ли вътре, ще видиш само едно дете. Може да съм малко щупен, но кой не е. Поднасям на ултар огниво през бури и ветрове, дори да крача накриво. Пътеката сигурна е, през страни клонаци ще подпаля всяко едно растение. Забранената гора шепти с листа, записвам мисли уклончив в забвение върху листа. От нищета не ще понеса, а все едно пеща и надежда и над. Както горе, така и долу, а сега обърни свят. От нищета не ще понеса, все едно пеща и надежда и над. Налегнала умора като в пролетно време, всичко тежи като хомот или гилотина, но не ще заспя. Буден стой и буден брой, колкото и да търпя, ще стана ахат. Но колкото и да броя, накрая ще остане само една черна овца. Не си избрах сам тази съдба, сериозният сам с няколко пушкала събрани в джоба. Така че ако кажа, че вадя пищова, не сме не изпита в кръстосен огън. Още малко мога, още малко моля. Не е като да не гледам пред себе си, не е като да не виждам оттенъци, не е като да съм черноглед, всичко идва с тена си.